Погодата се спасате у нас в 8 сутринта. Опасно време в цялата страна. Обявен е жълт код. А в Южна и Югоизточна България кодът е оранжев. Сняг вали в областите Видин, Монтана и Плевен. На места се очаква валежите от дъжд да достигнат до 50 литра на квадратен метър. Пътищата са трудно проходими, съобщават от Агенция Пътна инфраструктура. Проходът Петрохан продължава да е затворен заради снегонавявания и паднали дървета. Заради паднали дървета временно ограничено и движението по пътя Горно Камарци Витиня. В София заради обилните валежи под моста на Нови Искър временно е спряно движението на автобуси 23 и 26. Аварийните екипи са се отзовали на 20 сигнала за паднали клони и завирявания. Няма опасност от преливане на реките и язовирите. Пътят за Рилския манастир ще остане затворен поне до спиране на валежите заради голямото срутище там. Продължават геоложките огледи, за да се прецени как да се укрепи районът, така че да няма опасност за пътуващите. За сега пътят ще може да се използва само от духовенството и служителите на Рилския манастир. Предстои довършване на строително-монтажните работи, които са предвидени в проекта за укрепване на участъка. Това, което се получи, пак ще кажа, беше падана на една от двете скали, която не беше дозавършено анкерното укрепване за нея. Това е поради причина, че започнаха валежите. Както знаете, тези анкери се изпълняват от алпинисти и тези хора не можехме да ги оставим да работят безопасно при тези валежи и при тези постоянно падащи камъни. Действията от първа необходимост вече са извършени. Движението е ограничено още от този ден. Към момента, за да няма недоволни граждани, които са се заблудили и са тръгнали насам, стигнат до пастра и бъдат върнати от тук от органите на МВР и съответно от нашите служители, които охраняват обекта, са поставени табели още долу на Кочериново. 105 са новите случаи на коронавирус у нас, според данните на един информационен портал, актуализирани в полунощ. 6% са положителните проби от направени 1629 теста, 695 са излекувани, 29 души не са успели да преборят болестта. 380 се намират в интензивни отделения, в болница са 4205 души, вакцинираните са 13473. Повече от 90 милиона и 200 хиляди са болните от COVID-19 по света по данни на университета Джонс Хопкинс. Франция за пореден път налага по-строги мерки в определени райони. В 23 департамента вечерният час вече е до 6 вечерта, а не до 8. В Италия отнес гимназистите се връщат в клас при строги мерки. В Англия тази седмица ще бъдат отворени 7 центъра за вакцинация. Целта е до средата на месец февруари да бъдат вакцинирани 15 милиона души, които попадат в най-рисковите групи, хора над 70 години и здравни работници. Рестриктивните мерки обаче оказват силно негативно икономическо влияние и предизвикват обществено недоволство. В чешката столица Прага се състоя поредния мащабен протест срещу карантинните мерки. Страната е сред най-засегнатите в Европа от коронавируса. А в Бразилия, въпреки тежката корона криза и регистрираните над 1000 смъртни случая, хиляди избраха да прекарат неделния ден на прочутия плаж Ипанема. Удар във водата е една от версиите за авиокатастрофата на самолета на индонезийската компания в Яванско море. Това твърдят местни медии, които се позовават на източник близък до разследването. Ако машината се е разбила във въздуха, отломките щяха да бъдат на много по-голяма площ, коментират експерти. Версията за удар във водата не е окончателна. Черните кутии на Боинг 737 са локализирани. Операцията по физическото им изваждане е възобновена тази сутрин. Към екипите водолази ще се присъединят още 20 кораба, така общия брой на плавателните съдове, които участват в операцията, ще стане 53. Самолетът с 62 души на борда изчезна от радарите малко след излитането си от летището в Джакарта в събота. Машината не е подавала сигнал за бедствие, но данните сочат, че рязко е изгубила височина. Демократите са готови с вариантите за отстраняване на президента Доналд Тръмп. Камерата на представителите започна обсъждане на резолюция, която приканва вице-президентът Майк Пенс да задейства 25-та поправка, която ще му позволи да отстрани Тръмп от власт. Причината – безпрецедентното нахлуване на негови привърженици в сградата на Капитолия миналата седмица. Това се казва в писмо до конгресмените от лидера на демократите в долната камера Нанси Пелоси. В него се посочва, че вице-президентът ще има 24 часа, за да отговори на искането на демократите. След това ще бъде задействана процедура по импичмент на Доналд Тръмп, като обвинението срещу него ще бъде за подбуждане към въстание. Дори и резолюцията да бъде одобрена от долната камера, контролирана от демократите,
Тя няма да бъде внасена в Сената в първите 100 дни от управлението на Джо Байден. Целта е да се осигури спокойна работа на новата администрация. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение.